Здравейте! Най-вероятно ще се питате този какъв е, откъде е се пръкнал, пак ли някой ще ни занимава с глупости, но ето какво. Спрете до тук и помислете. Единствено искам да ви помоля да погледнем по-сериозно над темата, която ще обсъдим днес. А тя всъщност е доста тежка. Става дума за неща, които се случват в краят на април месец тази година. На екраните си виждате прикритият с качулка 17 годишен младеж от Хасково, Иван Костов, който е убил 18-годишната си приятелка Магдалена Русева по изключително жесток начин. На екрана си виждате къщата, която открито безжизненото тяло на младото момиче. Тялото на 18-годишното момиче Магдалена Русева било намерено в необитаем имот на 30 април, след като беше в неизвестност и обявена за издирване на 26 април. Окръжният прокурор Иван Стоянов съобщи, че разполагат безспорни доказателства срещу Иван Костов, като той е направил и самопризнание. Магдалена е била удушена с въже, шнур или връзки за обувки. Убийството е извършено на 26 април в имот, собственост на дядото на Иван, на улица Тимок. След това момчето премества в бидон тялото на младото момиче в изоставената къща на улица Амур, където трупът бива открит на 30 април. По последни данни, младежът за момента все още е в ареста. Близки на момичето и хора от града обаче задават въпроси и за работата на полицията по случая. Поводът за това е изказване на началникът на полицията в Хасково Иван Расоков, който казва на брифинг на 28 април, т.е. 2 дни след сигнал за изчезването на младото момиче, че тя най-вероятно се е скрила от семейството си и че няма данни да е била отвлечена. След като момичето вече беше открито мъртво, Расоков отрече полицията да е бездейства и каза, че е работено по всички версии за изчезването на младото момиче. Въпреки това, десетки хора се събраха в четвъртък на протест пред сградата на районното полицейско управление в град Хасково. Протестът естествено ескалира и част от демонстрантите нападнаха сградата на полицията с боя, яйца, камъни. Полицията каза, че ще издири участниците в вандалските действия и ще предприеме действия срещу тях. Министърът на вътрешните работи Даниел Митов поиска оставката на шефа на полицията в Хасково заради неудачна комуникация с публиката. За момента арестантът Иван Костов, който е задържан за убийството на Маги от Хасково, си остава в ареста по искане на прокуратурата, както и на самият ученик, който се страхува, че ако излезе на свобода, ще се стигне до саморазправа с него. Тук вече започват да изкачат все повече и повече въпроси. Ще си понесе ли последствията извършителят и каква е била основната причина, за да посегне по такъв жесток начин на младото момиче? Майката на починалото момиче, Лидия Трендафилова, казва следното. До сега никога не е изчезвала така, нямаме наша версия какво е станало. Иван е направил пълни самопризнания, но на този етап не се съобщава за мотивите за жестокото убийство. Просто знаем, че е скрил тялото и в бидон. По информация, която четох по различните социални медии в интернет и вестници, се казва следното, че той е искал да изпрати до дома й, но момичето отказало. Това разказал задържаният. Едно от доказателствата е видеозапис, на него ясно се виждат нещата. Задържаният призна, че е извършил убийството, но няма данни да е имал съучастници. Разкрива още Расоков. В края на видеото ще ви кача кадри, които са свалени от охранителна камера, която е заснила как 17-годишният Иван Костов пренася тялото на 18-годишната Магдалена в бидон в нощта на убийството. На записа виждате как Иван Костов претъркулва бидон посред нощ. А в този бидон е тялото на горкото момиче Магдалена Русева. Единствено се надявам този убиец да си получи заслуженото, без жестокости, без нищо. Доживотен затвор и се надявам този път правосъдната система да свърши правилно работата. Съболезнования към близките на Магдалена и да на момичето почива в мир.